Бъбречните камъни са патогенни, т.е. ненормални утайки, които се утаяват в бъбреците и в техните подразделения. Като тези утайки са познати от хилядолетия насам. Има такива доказани камъни в мумиите. Пълното разгадаване на тайната на образуването на камъка все още нямаме. Съществуват не теории, а съществуват хипотези. И има една хипотеза, в която се казва, че камъка започва да се образува на базата на соли, които кристализират, защото урината става много богата на соли, и те става ядрото, около което се трупат вече органични вещества. Другата хипотеза е пък обратно, че започват от клетки, улющени епителни клетки, правят ядрото, т.е. органична е ядрената част, и около нея се трупат по слоеве отделните соли. До известна степен при един пациент действа едната хипотеза, при другия другата хипотеза. Даже има и нещо доказано, че различните камъни по състав, те са 4 вида. Нали, при тях имаме калциево-оксалатни, фосфатни втора група, уратни е третата, четвъртата и аминокиселинни или цистинови. Но от конкрементите, които са минавали в моята практика, те са вече над 20 000 са преминали в анализ, които са правени. Не се намира 100% чисто изграждане от едно и също вещество. Ако човек не достатъчно приема вода, т.е. не може достатъчно да разрежда урината и да я изхвърля. И след като тя се сгъсти, тя става преситен разтвор. И той преситен разтвор, неименуемо от гледище на химията, почва да се утаява. И ние имаме утайка, която последствие формира от него ядрото или формира камъка. Ако пък има, расте камък. Усещането обикновено изненадва човек. Той предварително много трудно би разбрал, че има камъни в бъбръците, нали? Или в пикочен мехур, или в канал. В уретера. Първата криза, тя е много силна, много болезнено е. Тя е по-скоро свързана с общо нарушение на цялата вегетативна нервна система. Човек кризата изживява първо като остра внезапна болка на определено място, обикновено в кръста или напред към корема се провежда. След това има останалите си също признаци. Получава гадене, даже достига до повръщане, често уриниране. Той става неспокоен, не може с нищо да отоли болката да я успокои. И обикновено доказателството идва, като урината може да стане по-мътна, по-червена, т.е. почва кървене. Ако камъка е потръгнала, пък човек не знае, че има камък. Така че това са първите. И вече един човек, който вече е доказал, че има камък, той вече знае признаците и поема вече грижа за себе си. Той почва да прави ехографски изследвания, рентгенови изследвания, кръвни изследвания и те вече формират диагнозата. Ако камъка е тръгнал по канала и създава проблеми, болки постоянни, отива се съответно или с WJ разширение, за да излезе каналчето от канала. Или ако е горе в бъбречето и се намира някъде в размери до 5-6 мм, обикновено става чрез литотрипсия, което е едно голямо предимство. Но аз съм против да се правят литотрипсии без да има обосновка на тях. Защото една литотрипсия не гарантира, че след 5-6 месеца няма да има втора литотрипсия. Тъй като това е като литотрипсията разбиваш камъка на дребни отломъчета, част от тях напускат с пътищата, нали, на отделителната система, но една малка част като дребни отломъчета могат да останат и те да станат зародиши на нови камъчета. И затова винаги трябва литотрипсията да се предшества и да се следва след нея с медикаментозно лечение. Ренолита, това е един вид медикамент, и то е хранителна добавка, може да се взема от всеки пациент, дори те са без рецептурни хранителните добавки, но то е единствен по рода си,
който има съвсем различен механизъм на действие. Той е един медикамент, който действа по два механизъма върху камъка и върху предпазване от камък. Той първо намалява така нареченото напрежение във физиката и в химията, известен като повърхностно напрежение. Това е напрежение, което се създава между две химически вещества с различно агрегатно състояние. Ако вие поставите в контакт едно твърдо агрегатно състояние вещество, какъвто е камъка, е твърд, а урината е течна, между тях самите две различни фази създават напрежение. Това е излишък от енергия, която прави така, че камъка не обича урината и тя пък го наслагва само с солите. И това напрежение при бъбречно болните, които имат камъни, той обикновено е по-високо от нормата. Ние направихме за първи път в България и се прави на определена група пациенти метод за определяне на това напрежение. Това е един метод, който е признат като изобретение още преди повече от 10-15 години. И това високо напрежение, което не дава възможност камъка с урината да може да се разтваря камъка, именно ренолита намалява това напрежение. И по този начин дава възможност камъка сам да се измива от урината. С пласт по пласт урината изчиства онова, което го е наслоявала, тъй като напрежението е намалено. Едновременно с това ренолита има и едно друго хубаво качество, че той не променя киселинността на урината. Урината обикновено всички известни до сега медикаменти в тая област действат или подкисляват урината, или алкализират урината. Този медикамент прави спекочната киселина водно-разтворим комплекс, който е доказан от съвременната химия. И той измъква само пикочната киселина, а тя е лепилото между кристалите. И щом ти една структура, какъвто е камъкът, ти му измъкнеш лепилните компоненти, какъвто е пикочна, да ти му нарушаваш строежа. Би могъл да се прилага ренолита както преди литотрипси, ако тя е наложителна, за да може да наруши строежа и с по-малко въздействие върху камъка да се разруши. А може и след като ти разрушиш с метода на литотрипси един камък, го нарушиш целостта му, тогава комбинирано с ренолита помага на малките и най-малки отломъчета да се измият, да не останат като зародиши на нови камъни. Ако има един камък, който примерно е някъде до 10 мм, т.е. до 1 см, достатъчно е 2 месеца, 2 месеца и половина, за да може да има ефекта, който довежда до неговото оставане само на ядърцето, което от само себе си напуска каналите. Този механизъм на действие на ренолита, който е абсолютно оригинален и самостоятелен, той е обект на няколко международни и патентни признания. На Съединените щати, на Канада, на всички европейски страни, бившите социалистически, Чехословакия тогава първа приема. Той е метод като оригинален. И ренолита е една хранителна добавка, която всеки пациент би могъл спокойно при доказани пясъци или камъни в отделителната система, независимо дали са в бъбрека, дали са в канала, дали са в пикочния мехур, той е най-добрия. Той е най-добрия, защото би могъл пациента най-самостоятелно дори, без дори лекарска насоченост, той би могъл да го вземе от всяка аптека и би могъл да го приложи по указанието.